Всички не са можели да дойда. Той си прав там, Йордан Соколов, че всеки трети човек в България е родно в Македония. Всеки трети човек. Така го казах председател на Народното събрание. Значи за Плевен сборуваш така? За Плевен, да, да. За Плевен това отдавна беше много. Там дойде един Боже, мила му Македонията, пора да разправя там за това. За... И кога я спомнеш Македония, за... плачате, плачате. Да, дай се далеко име, како е там, што е. Оти... Да дойдам още една, да дойдам в Македония. Македония, да, да, е то, е то. Така, така.